Драги брати и сестри, добре дошли в храма на Първа Евангелска църква. Ще ви помоля да се изправим и да чуем част от Божието Слово. Затова и аз, като чух за вярата ви в Господ Исус и за любовта, която сте показали към всички светии, непрестанно благодаря на Бога за вас и ви споменавам в молитвите си. Дано Бог на нашия Господ Исус Христос, славният Отец, ви даде дух на мъдрост и откровение, за да го познаете и да просветли очите на сърцето ви, за да познаете каква е надеждата, към която ви призовава, какво е богатството между светиите на славното Негово наследство и колко превъзходно велика е силата Му към нас, вярващите, сила, която е според действието на Неговата могъща сила, с която подейства в Христос, когато го възкреси от мъртвите и го сложи да седне от дясната си страна на небесата. Далече над всяко началство и власт, сила и господство, и всяко име, с което се наричат не само в този свят, но и в бъдещия. И всичко покори под нозете му и го постави да бъде глава над всичко за църквата, която е негово тяло, изпълнено с пълнотата на този, който изпълва всичко във всички. Амин. Святи Боже, благодарим Ти за църквата. Благодарим Ти, че Ти в нея изразяваш своята пълнота. Благодаря Ти, че, Господи, можем да сме събрани заедно всички, които обичаме Тебе и славното Ти име. Благодаря Ти, че Ти си господарят на тази църква и можем да разчитаме, че Ти я водиш там, където желаеш. Благослови всеки един от нас и бъди сред нас тази сутрин, заради Христос. Амин. Благодаря. Може да заемете вашите места или да останете прави, както предпочитете. Ще изпеем на Бога две песни подред. Те са песен 21 и песен 13 от сборника с евангелски песни. На Бога дай слава и ние идваме при Тебе.
прочетем заедно ответно, ответен прочит номер 30 или първото послание на апостол Павел към Коринтяните, 13 глава. Ответен прочит номер 30 или първо Коринтяни, 13 глава. Ако говоря с човешки и ангелски езици, а любов нямам, аз съм станал мед, която звънти, или кимвал, който дрънка. И ако имам пророческа дарба и зная всички тайни, всяко знание, и ако имам толкова силна вяра, така ще и поменя да пренесвам, а любов нямам, нищо не съм. И ако раздам всичкия си имот за прехрана на бедните, и ако предам тялото си на изгаряне, а любов нямам, никак не ме ползва. Любовта дълго търпи и не милостива, любовта не завижда, любовта не се превъзнася, не се горе. Не безобразничи, не търси своето, не се раздразнява, не държи сметка за зло. Всичко премълчава, на всичко хваща вяра, на всичко се надява, всичко търпи. Любовта никога не попада, обаче пророчества ли са, ще се превратят, езици ли са, ще престанат, знание ли е, ще се превратим. Защото отчасти знаем и отчасти пророкуваме. Когато бях дете, като дете говорех, като дете мислих, като дете преценявах, но когато станах мъж, оставих детинското. Защото сега виждаме неясно, като влияло, а тогава ще видим зелен, сега познавам участи, а тогава ще познаем напълно, както и аз съм бил напълно познан. И така, остават тези трите – вяра, надежда и любов. Но най-голямата от тях е любовта. Амин. Нека да продължим да хвалим Господа с песен номер 203. В сърцето ти иска да влезе Исус. Песен номер 203 от сборника с евангелски песни ще бъде изписана и на екрана. Thank you.
отправили към нас тази студия, така както ни е записал апостол Павел. Своето първо послание към Коринтяните, глава 1, стихове от 4 до 9 включително. Винаги благодаря на моя Бог заради вас, за Божията благодат, която ви е била дадена в Христос Исус, че се обогатихте чрез Него във всичко, в пълна сила да говорите за Него, по който начин се потвърди свидетелстването за Христос между вас, така че вие не оставате назад в никоя дарба, като чакате явяването на нашия Господ Исус Христос, който и до край ще ви утвърждава, за да бъдете безупречни в деня на нашия Господ Исус Христос. Верен е Бог, чрез когото сте били призовани в общението на Неговия Син Исус Христос, нашия Господ. Амин. Нека се молим. Святи и праведни Боже, благодарим за думите на Твоето Слово. Благодарим за това, че ни уверяваш в своята верност. Благодарим, че си ни приканил да дойдем в утрото на този свет неделен ден, в който Ти възкръсна от смъртта, за да ни оправдаеш, да дойдем при Теб и да се преклоним пред Твоето величие на високо. Благодарим Ти, Господи, че си ни познал и ни обичаш. Помогни ни и ние да Те обичаме и да се обичаме. Да се стремим и да копнеем, да се приближаваме към Тебе един към друг. Благослови църквата си на това място. Благослови всеки един от нас. Ти знаеш нашите нужди, радости, болки. Особено Те моля да благословиш Добрина, която е в болница и лекарите не знаят какво да правят. Моля Те, Господи, стори чудото, за което се надяват нейните близки. Моля Те да благословиш всеки дом, всяко семейство, което представляваме. Ти знаеш, Господи, че имаме близки на нашите сърца, които са далече от Тебе. И Те молим тези, които не Те познават, да обърнеш към себе си. Молим Те да ни помагаш да не забравяме, да общуваме с Тебе и да измолваме тази спасителна благодат за онези, които обичаме. Молим Те, Господи, да благословиш църквата тук, да бъде свидетелство за Тебе. Да бъде свидетел за Твоята безкрайна обич, неземна святост и безкрайна благодат към грешниците, които Те призовават. Моля Те да благословиш свидетелството ни в нашия град, да благословиш църквите в нашия съюз, амвоните, от които днес ще се проповядва Твоето Слово, служителите, които ще ломят хляба на живота. Помогни на всички ни да чуем думите Ти и да ги запечатаме в сърцето си. Благослови, Господи, онези, които си поставил да ни управляват. Ние знаем, че няма власт, която да не е от Тебе, и затова Те молим за мъдрост и страх от Теб в тези, които Ти си сложил на тези високи места. Благослови нашия народ и ни помогни да срещаме време на благополучие, да имаме време за радост. Дай повече вяра, дай повече дързост да проповядваме Словото Ти. Благослови, Господи, в църквата в целия свят, която се стреми да свидетелства за Тебе и да говори за Твоето Слово. Благослови ни и с нас остани, молим това, с молитвата, която Ти ни научи да казваме всички заедно. Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата вовеки. Амин. Благодаря. Може да заемете вашите места. Ще изпеем още една песен, преди да спрем вниманието си върху думите от този пасаж на Божието Слово. Тя е под номер 446. Дерзай, не се плаши.
Уважаеми брати и сестри, ние продължаваме нашето разглеждане на първото послание на апостол Павел до коринтяните. Предния път говорихме за благодарността към Бога, за Неговата благодат и за това, че Той е гаранта за нашия призив в Христос. Тогава аз ви споделих, че тези стихове са ключови за разбирането на цялото послание на писмото. В тях се съдържа отношението на Павел към църквата и към проблемите в нея. Той ще бъде благосклонен към тях, но ще прояви една дисциплинираща благодат, като се опита по този начин да им помогне в проблемите им. А това ще направи, защото обича църквата. Обича вярващите в нея, загрижен за тяхното ходене с Бога, иска да им помогне да израстват в Него. Именно за това бих искал да си поговорим днес отново върху същите стихове. Трябва ли да обичаме църквата? Трябва ли аз да обичам църквата? Трябва ли ти да обичаш църквата? И то не е онази всемирната, онази невидимата, а тази местната, тази на Солунска 49. На нашето годишно събрание през 2010 година ние приехме мотото на нашата църква. Първа евангелска църква, устояваща и преобразяваща на основата на Библията чрез поклонение, общение и евангелизиране. Тук ние заявяваме, че устояваме за Христос, преобразяваме се на базата на Неговото Слово, стремим се към поклонение, общение и споделяне на вярата. Искаме да се покланяме на Бога, да общуваме помежду си и да разказваме за своята вяра на хората, които не познават Господа. Една хубава концепция, едно прекрасно мото. Обичаме ли тази църква? С това заявление, с това виждане за себе си. Всички, които обичат Христос, обичат това, което Той обича. А Господ Исус обича църквата. Той обича толкова много, че дойде в този свят и даде живота си за нея. Направи я своя невяста, своя тяло. Тя стана църквата на Бога, която Той придоби със собствената си кръв. Тя се превърна в възлюбената Му, тази, която Той обича толкова страстно, че пожали себе си за нея. Тя стана Неговото тяло, пълнотата на този, който изпълва всичко в всичко. Всеки, който обича Христос, обича това, което и Той обича. А Христос обича църквата. Не може да обичаме Господ Исус, а да не обичаме църквата. Двете неща са неразривно свързани. Едното върви с другото. Колкото повече нараства нашата обич към Христос, толкова повече ще расте любовта ни към църквата. И обратното, ако не обичаме църквата, твърде вероятно е да не обичаме много и нашия Господ. И тук под църква аз нямам предвид сградата и нейните прилежащи части. Аз имам предвид братята и сестрите, вярващите в Христос, с които сядаме един до друг на богослужение. Молим се заедно, заедно хвалим Бога и си получаваме заедно от Неговото Слово. Заедно преломяваме хляба и възпоменаваме Неговата смърт. Спомням си един пример на възрастен пастир от Русе, за когото се казваше, че ако в неделния ден не види някого от членовете на църквата на богослужение, още на другия, още в понеделник, заедно със своята съпруга той е на посещение в това семейство. Защото знае, че ако някой не е на църква в неделя, той със сигурност има проблем. И в повечето случаи става дума за сериозен духовен проблем. Отдалечаването от църквата почти винаги значи отдалечаване от Господа. Отделяне от Него, стремеж за самостоятелен живот без Бога. Да обичаш църквата е да обичаш Христовото тяло. Да обичаш църквата е да обичаш Христовата невяста. Независимо от паденията на църквата, независимо от греховете на църквата, всяка църква е несъвършена и грешна, като се започне от пастира и се стигне до последния неин член. И тази църква тук е такава. И този пастир пред вас тук е такъв. Но въпреки това, степента на любовта ни към църквата се открива право пропорционално на любовта ни към Христос. Степента на любовта ни към Христос се открива право пропорционално към любовта ни към църквата. Посвещението ни към Христос означава винаги посвещение към братята и сестрите.
Не може да обичаме Господа, а да не обичаме Неговото тяло. Или избирателно да обичаме този или онзи, а другите не. Именно за това този текст е толкова важен. Той ще ни покаже защо ти и аз трябва да обичаме църквата изобщо и църквата на улица Солунска 49. Защо трябва да се обичаме помежду си, без лицеприятие и без лицемерие. В тези въвеждащи и тематични стихове виждаме много ясно любовта на апостола към Коринската църква. Към църквата, която създава най-големи проблеми на Павел. Към църковното ръководство, което разгласява лъжливи слухове за апостола, което принизява авторитета му пред вярващите. Това е църквата, която, така да се каже, е тръна в плътта на Павел. Той иска да храни църквата с твърда храна, но тя е бебе в Христос и единственото, което може да поеме, е мляко. Нищо друго. Има разделение в църквата. Вярващи се съдят пред невярващи. Какво ли още не? Ако сте членове на тази църква, бихте избягали от нея. Ако сте пастир на такава църква, просто не знам как бихте изслужили. И въпреки това, когато адресира Коринската църква, апостол Павел подхожда духовно. Изказва благодарността си към Бога за всеки един светия и показва загриженост за всеки един проблем. Защо апостол Павел обича тази църква? Защо ние следва да обичаме нашата? Ще разгледаме пет причини за това. На първо място, в стих 4, Божията благодат. Винаги благодаря на моя Бог заради вас, за Божията благодат, която ви е дадена в Христос Исус. Ето защо апостол Павел обича църквата в Коринт. Защото на това място се е изляла Божията благодат. Сред това тяло от вярващи хора, които се покланят на Бога, и пак тук апостола не говори за сградата, а за хората. Той обича тези вярващи в Христа хора, защото върху тях е изляна Божията благодат и те от разбойници и проститутки са станали обичащи Господа християни. И тук е мястото да поговорим какво всъщност означава любовта. Как може да се обичат хора, които те злепоставят, които рушат безпричинно авторитета ти? Как можеш да седиш до такива? Как можеш да участваш в поклонението заедно с тях? В противовес на днешните традиционни схващания за любовта, че тя е, според някои речници, чувство за непривързаност, грижа, привличане, симпатия, тя е неизразимо чувство, което се споделя от близки, влюбени и такива, които имат интимни взаимоотношения, Библията ни казва, че любовта е преди всичко волево решение. Волево решение е да си предан, верен и обичащ, независимо от чувствата и настроенията. Библейската любов е саможертвена любов. Тя не следва да се влияе от моментните ни отношения или от състоянието ни. Тя е константна величина, която не се променя. В същото това първо послание до Коринтините апостол Павел ще даде определение за тази неземна любов. Любовта дълго търпи и е милостива. Любовта не завижда, любовта не се превъзнася, не се гордее, не безобразничи, не търси своето, не се раздразнява, не мисли зло, не се радва на неправдата, се радва заедно с истината. Всичко премълчава, на всичко хваща вяра, на всичко се надява, всичко търпи. Любовта никога не преминава. Сами си давате сметка, че в това определение не става дума за чувства и емоционални привличания преди всичко. По-скоро иде реч за твърдо решение да стоиш верен на обещанието и решението си да обичаш църквата въпреки обстоятелствата. Това е библейската любов, това е християнската любов. Защото така сам Бог обича нас. Не заради нас самите, по-скоро въпреки нас самите. Именно за това Павел може да обича християните в Коринт. Защото въпреки тяхната незрялост, от тях е излята Божията милост и те са простени в името на Исус Христос. И тъй като Той обича Господ Исус Христос, посредника на тази благодат, Той обича и тези, над които сам Бог се е смилил. Обича тези, за които Той е дал живота си. Обича тези, които Той лично е изкупил. Той лично е призовал. Които е новородил чрез Своя Дух. Които е поставил на пътя на освещението. За които се грижи всеки ден. Които е врязал в дланта си
и няма да ги изпусне никога. Ако ги презира, ако не е загрижен за тях, ако не ги обича, то тогава той не признава Божието дело в живота им. Той отхвърля тази църква като Христова. Ако аз не обичам църквата, ако аз не обичам и най-малкия мой брат и най-малката моя сестра, тези, които като че ли не напредват изобщо в своя духовен разсещ, то тогава аз не признавам Божията спасителна благодат от тях. Аз ги считам за невярващи и мисля, че Бог в тях не работи. Но в това е смисъла на благодатта. Тя се дава от Бога свободно, без да се иска или очаква каквото и да било от страна на човека. Факта, че Бог се е смелил над нас, не задължава да се обхождаме праведно, но нашата обхода не може да задължи Бог да изпрати спасението си до нас. Защото Той се отнася към всичко изключително и само по решението на своята воля. И тъй като Той се е смелил над тях, кой съм аз, че да не ги обичам? Защото както в църквата в Коринт и в тази на улица Солунска 49, има искрено вярващи хора, новородени чрез Духа Божий, за които Христос е дал живота си и които Той лично е възлюбил. Именно за това ние трябва да обичаме църквата, защото когато се съберем тук заедно, ние виждаме Божията милост, изляна в сърцата ни. Виждаме, че от окаяни грешници Бог ни е направил светии и ни е благословил с всяко едно богатство, както на небето, така и на земята. Виждаме, че се стараем да се променяме на основата на Божието Слово, както е записано и в нашето мото. Затова ние сме привлечени към тази църква. Затова сме заедно всеки път тук, защото Божията благодат е изляна и сред нас. И ако апостол Павел обичаше една църква като Коринтската, колко повече ние трябва да обичаме тази тук. На второ място, апостол Павел обича църквата в Коринт поради Божията истина. В стихове 5 и 6 се казва: «В него се обогатихте с всичко, във всяко слово и всяко познание, според както се е утвърдило у вас Христовото свидетелство». Това е църква, където Божията истина се проповядва. За нея се знае, тя се утвърждава. За вярващите той пише, че са обогатени в Христа по отношение на всяко нещо. На всичко, що се отнася до техния духовен живот. Няма място, за което да се знае, че им липсва евангелско прозрение. В Исус те са богати. Богати напълно, богати изобщо. Във второто послание към Коринтяните, 8 глава, Павел ще запише: «Защото вие знаете милостта на нашия Господ Исус Христос, че Той, бидейки богат, осиромаша заради вас, та да се обогатите вие чрез Неговата сиромашия». Господ Исус Христос остави Своята слава в небесата, ограничи себе си до живот в плът като нашата, даде живота си и бе повесен на дървения кръст, за да може Божията благодат да бъде изляна, както в Коринт, така и тук. За да можем да сме богати, да сме усиновени в Христа, да имаме прощение на прегрешенията ни, според богатството на Неговата благодат, която е направил да изобилства за нас във всяка мъдрост и разбиране. В Колосяни 2 глава апостола е записал: «Христос, в когото са скрити всичките съкровища на мъдростта и познанието». Този стих кореспондира с края на 5 от нашето послание, че вярващите са богати във всяко слово и във всяко познание. В гръцкия свят на риториката и издигането на пиедестал на публичното говорене и убеждаване чрез красноречие, апостол Павел вижда опасност за църквата. Вижда как това светско мислене завладява вярващите. Затова по-късно той ще напише: «Но ако Господ желая, скоро ще дойда при вас и ще изпитам не думите, а силата на онези, които са се възгордели. Защото Божието царство не се състои в думи, а в сила». Затова и той ще наблегне, че в Христос те са вече богати във всяко слово и познание. В всяко Христово слово и познание, а не в светската риторика. В Христовото свидетелство.
Това е същината на цялото благовестие. Това е сърцевината на Христовата истина за Неговото въплъщение, за святия Му живот, за изкупителната Му смърт, за величавото Му възкресение, за възнесението Му отдясно на Отца, откъдето ходатайства за нас по всяко време, за Неговото повторно идване. Затова апостол Павел обича църквата в Коринт. Защото тази истина е била проповядвана, била е обяснявана, била е разисквана, била е живяна сред вярващите. Там хора са идвали и са били привличани от Бога за царството. Покайвали са се и са ставали части от тялото. Защото във всяко слово и всяко познание е било разгласявано сред тях. Проповядвана е цялата истина за Христовото спасение. Изговорен е целия Божий закон. Ще искаме ли ние да не обичаме мястото, откъдето се проповядва Божията истина? Ще предпочитем ли да останем там навън, където сме подложени на всекидневните лъжи на Сатана? Апостол Павел обича дори църквата в Коринт, защото там е било прогласено и се е проповядвало всяко слово и познание за Господ Исус Христос. Ако обичаме Христос, ще обичаме и хората, които проповядват и живеят за Него. И то за Него като разпнат. И така, до тук разгледахме две причини. Защо апостол Павел обича църквата в Коринт и защо ние трябва да обичаме нашата? Поради Божията благодат на първо място, поради Божията истина на второ. На трето място, той обича църквата поради Божият дар. Тъй, че вие не се лишавате от никакъв дар, пише той в стих 7, като очаквате откровението на нашия Господ Исус Христос. По-нататък апостол Павел ще говори за дарбите по-подробно и ние ще се спрем на тези пасажи. Но тук той използва по-общо този термин, за да наблегне на това, че всяка църква е обдарена с дарове от Бога. В посланието си до Ефесяните той ще запише и той даде едни да бъдат апостоли, други пророци, други благовестители, други пастири и учители, с цел да се усъвършенстват светиите за делото на служението, за изграждането на Христовото тяло, докато ние всички достигнем в единство на вярата и на познаването на Божия Син, в пълнолетно мъжество, в мярката на ръста на Христовата пълнота, за да не бъдем вече деца, блъскани и завличани от всеки вятър на някои учения, по човешка измама, в лукавство, по хитро измислени заблуди, а като сме истинни в любов, забележете, истинни в любов, да пораснем във всичко към Него, който е главата Христос. Както всяка истинска църква и тази в Коринт, независимо от нейните слабости и от нейните грехове, има надарени от Бога служители, има хора, които проповядват, хора, които посрещат материалните нужди, има такива, които се грижат за болните. И на нея, както на всяка една, не липсват Божиите дарове. Защото което и да е служение в църквата не произлиза от нея самата, нито от нейната структура. То е дадено от Бога и цели да издигне високо Неговата слава и Неговата личност. Спомням си, преди време присъствах на ръкополагането на един наш пастир. Ръкополагащия го служител каза на него и пред цялата църква: брате, това служение, което ти сега поемаш, не е човешко. То ти е дадено от Бога и е за Божия прослава. Всеки един дар в църквата, любезни брати и сестри, не е от човека, нито е за човека. Той идва от Бога и е само единствено за Него. Дарбите са ни дадени да посрещнем нуждите на другите около нас. Да се грижим един за друг, защото се обичаме, защото сме възлюбени от самия Бог. И ако в света надарените хора са често хора себични, ако там всеки пази своята дарба и я развива най-малкото за пари, то в църквата надареният брат или сестра самоотвержено служат на другия до тях. Ако в Коринт тези дарби са малко попренавити, апостол Павел казва все пак, че те не липсват на тази иначе незряла църква. Затова той я обича. Защото Бог е надарил със всичко необходимо и в този град на разврата,
Тя може да свети като фар на истината и като място на Божието благоволение. И нашата църква не може да се оплаче от духовни дарби. И тук ние имаме толкова много служения. Да, сигурно има пропуски. Да, сигурно трябва тук или там повече работа. Така е. Но благодарим ли на Бога за всички дарове, които ни е дал? Обичаме ли църквата заради това, че Той ни е оставил не напоена, а е дал всичко необходимо за своята прослава? От друга страна, търсим ли дарбите у себе си и у нашите брати и сестри? Насърчаваме ли себе си да развиваме дарбите си? Насърчаваме ли другите до нас да го правят? Това също е проява на обич, на стремеж Бог да се прослави сред нас. Затова следва да обичаме и нашата църква. Защото подобно на Коринтската, и тук Бог чрез Святия Дух е надарил мъже и жени, брати и сестри, които служат и ще служат за изграждането на Неговото тяло, за прослава на Неговото име. И така, до тук разгледахме три причини, поради които следва да обичаме църквата. Поради Божията благодат, поради Божията истина, поради Божиите дарове. Сега на четвърто място ще се спрем на Божия Син. Във втората част на стих 7 и целият стих 8 е записано: като очаквате откровението на нашия Господ Исус Христос, който ще ви утвърди до край, за да бъдете безукорни в деня на нашия Господ Исус Христос. Божията благодат, Божията истина и Божиите дарове насочват към кулминацията на този, за този грешен свят. Второто идване, второто славно идване на нашия Спасител. Апостол Павел не е загрижен за края на човешкия живот, въпреки че живота на всеки брат и сестра в Коринт му мили. Той подчертава, че окото и ухото на църквата са насочени към онзи момент, в който знаем, че когато стане явно, ще бъдем като Него. Защото ще го видим такъв, какъвто е, както подчертава и евангелист Йоан. Църквата в Коринт, първа евангелска църква, е устояваща църква, защото тя гледа напред и очаква да чуе тръбния зов, когато ще се открие всяко дело и помисъл, когато всичко ще бъде открито и Божият Син, престолонаследникът, ще слезе в слава, за да установи ново небе и нова земя, да утвърди своето царство и да възтържествува от правда и мир по земята. Той със сигурност ще се яви. Със сигурност ще поеме управлението на небето и земята, които и сега владее. Неговата слава ще възсияе. Неговото дело ще се изясни на всички. А Неговата църква, Неговото тяло ще го очаква, като разчита Той да я пази и да й помага да бъде безукорна до този момент на явяването Му. И това явяване не е само на Исус, не е само на Христос, но на Господ Исус Христос. Коринтската и нашата църква очакват идването на Господа на църквата, на Исус Спасителя на църквата, на Христос Изкупителя на църквата. Той ще се яви не само в своята бляскава и ослепителна слава. Той ще дойде като Господар, който ще изяви пред небето и земята своята невяста, своята църква без капчица укор, без какъвто и да е упрек от страна на Божието съдилище. Защото лично Той е платил цената за нея. Защото лично Той я е извел от долината на мрачната сянка. Лично Той я е обдарил със своята благодат. Дал я своята истина. Направил я е богата със своите дарове. Предал е дори самия себе си за нея. Нима няма да обичаме тази църква. Нима няма да обичаме този Господ. Нима няма да сме в очакване на този Спасител. Ние ще го видим такъв, какъвто е. Ти и аз ще сме пред лицето Му, безупречни и без укор пред Него. Ако сега се борим с проблемите и греховете си, ако сега сме слаби и дори плътски, то тогава няма да има укор от страна на Бога към нас. Лично Христос ще ни посрещне. Лично Той ще ни защити. Затова Павел обича църквата, защото извън нея е само осъждение, само лъжа, само безпомощност.
Никой извън църквата, никой извън вярващите не може да има тази надежда, че най-накрая за него ще има мир и почивка от борбата с греха и ще намери надежда за днес и за утре, та чак до вечността, че може да види своя Спасител такъв какъвто е. На първо място ние се спряхме на Божията благодат, след това на Божията истина, след това се спряхме на Божиите дарове, спряхме се и на Божия Син и на пето място нека разгледаме Божията верност. Стих 9 се казва: «Верен е Бог, чрез когото сте призвани за общение с Сина Му, нашия Господ Исус Христос». Бог винаги и на всяко място е верен. Той е верен в поддържането на земята, слънцето, луната и звездите на тяхното място. Той е верен да снабдява с дъжд земята, както чуваме. Той е верен да дава топлина и светлина на създанията си. Той е верен да държи в ред законите на своето творение. Той е верен всяко едно дърво, всяка една тревичка да дава плода си на времето си. Той е верен да ни дава въздух, вода, храна всеки ден. Бог винаги и на всяко място е верен. Но Неговата верност се изявява най-ярко в Неговата църква. Той я възлюби и предаде себе си за нея. Той я придоби със собствената си кръв. Той я освети и очисти с водно умиване чрез Словото. Той я представи себе си църква славна, без петно или бръчка, или друго такова нещо, за да е свята и непорочна. На нея Той изпрати Святия Дух, който да новороди вярващите и да бъдат запечатани от Него като залог за тяхното наследство. Всичко това е благодарение на Божията вярност. Неговата вярност към Него самия. Да, в църквата ще има юдовци, които ще са предатели, но много повече в нея ще има истински новородени вярващи, които са там заради верността на Бога. Заради това, че Той не се променя и се грижи Неговото име да бъде прославено. Заради това, с което и завършва този 9 стих, чрез когото призовани в общение Неговия Син Исус Христос, нашия Господ. Апостол Павел обича църквата в Коринт, защото в нея е изляна Божията благодат. Той обича своите братя и сестри, защото те проповядват и имат на разположение Божията истина. Павел обича църквата, защото не е оставена без Божиите дарове, с които да го прославя. Той обича църквата, защото Божия Син, Господ Исус Христос, идва за нея и я прави съвършена за себе си. Обича я и защото лично Бог се е ангажирал да изпълни спасителния си план. Но като че ли най-много я обича, защото Бог му е помогнал да чуе призива за общение с Господ Исус Христос. Там, на пътя за Дамаск, Господ му откри себе си. Отвори му духовните очи и го накара да види, че този, когото гони, е Месията на света и на Израел. Направи го част от своята църква и му повери апостолската проповед сред езичниците. Нима няма да му е благодарен за това. Нима няма да обича църквата. Той казва за себе си: аз не съм достоен и апостол да се нарека, понеже гоних Божията църква. Затова и толкова много обича църквата, защото Бог му е показал благодатта си. Дал му е истината си. Обдарил го е с даровете си. Срещнал го е лично с сина си. Показал му е верността си. Ти чул ли си за този призив за общение с Господ Исус Христос? Ако си го чул и си Негово чадо, с радост ще обичаш църквата. В нея е изляна Божията благодат. Тук се проповядва истината. Нея Бог е надарил със всички дарове. Тя живее с надеждата за вечността с Христа. В нея виждаме Божията верност да приканва и спасява всеки ден нови и нови хора. Тя е първа евангелска църква, устояваща и преобразяваща на основата на Библията, чрез поклонение, общение и евангелизиране. Нека Бог ни дава сили да я обичаме и да се грижим за нейната чистота и святост. Амин. Боже, благодарим Ти за църквата, която Ти придоби със своята собствена кръв. Благодарим Ти, че си ни приканил да сме част от нея. Благодарим Ти, че ни обичаш въпреки нас. Дай, Господи, пламенна любов към църква на това място. Нека да я обичаме и да се обичаме.
Помагай ни, Господи, да се грижим за нейната чистота и святост, като живеем живот угоден на Теб и на Твоето Слово. В името на Господ Исус. Амин. В 18 часа и през месец август нашите молитвени служби ще бъдат всяка сряда от 19 часа. Тази вечер с Божията помощ ще продължим да разглеждаме посланието на Яков, брата Господен, и ще говорим за истинската вяра. Вестник Зорница е при изхода на църквата, можете да закупите. Книжарницата предполагам, че ще бъде отворена след... Да, има и съобщение там. Добре, ще бъде отворена и се казва тук в съобщението, че само до края на август може да купите двумесечна духовна манна за септември и октомври и новите броеве на списание Християнство и култура с статии от Солженицин и Тарковски и интервю с режисьора Мартин Скорсезе за филма Мълчанието или Silence. Тази неделя, доколкото знам, библиотеката няма да работи. Така беше съобщено предния път. Утре, 14 август, от 19 часа, Духовният съвет ще има своето редовно заседание. Утре, от 19 часа. С това, като че ли аз изчерпах своите съобщения, освен ако няма нещо, което съм пропуснал. Ще завършим с песента «О църква ти прекрасна», по време на което ще съберем и дискуса за нуждите на Божието дело на това място.
нека благодатта на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бог Отец, общението, ръководството и присъствието на Святия Дух, един Бог в три лица, да бъде и да пребъде с всички нас, с домовете ни, с църквата на това място и с Христовата църква по целия свят, сега и през цялата вечност. Амин.